Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив. И днес ще си говорим за Principium Hair Beauty. Principium Hair Beauty е хранителна добавка, разработена специално за здрава коса и силни ногти. В нейната формула са съчетани цистин, пшенични керамиди, фисетин, заедно с цинк, фолиева киселина, витамини B12 и витамин С. Всички с доказана роля за поддържане на сила, блясък и младост на косата. Всеки ден косата ни е подложена на множество стресове, като замърсен въздух, недохранване или небалансирано хранене, както и на агресивни козметични процедури, като боядисване и изправяне. Тези фактори не само врежат в хидролипидния слой, който защитава косата, но и раздразват скалпа, което води до коса, която е чуплива и безжизнена. Освен това, възрастта, както и периоди на физически и емоционален стрес, предизвикват възпаление и оксидативен стрес в тъканите. Резултатът – косата започва да изтънява, губи своята еластичност и онзи здрав, лъскав вид, който има в младостта. Тук идва ролята на правилния нутрицептичен подход, съчетан с балансирана диета и козметични процедури. Така може да върнем на косата силата й, структурата и блясъкът, както и да забавим видимите признаци на стареене. Ефективността на Hair Beauty се крие във внимателно подбрани съставки в необходимите ефективни количества. Започваме с цистин – 500 мг. Това е висока доза от съдържащата сяра аминокиселина, която е в основата на кератина, основният протеин за косата и ногтите, придавайки им здравина и устойчивост. Имаме пшенични церамиди, представляващи природни липиди, които възстановяват защитната бариера на косата. Благодарение на техният стягащ и хидратиращ ефект, косата става по-мека, по-блестяща и по-устойчива на изсъхване. Те също я предпазват от външни агресори, като замърсяване и UV лъчи. На трето място имаме фисетин, мощен антиоксидант, извлечен от кората на димящо дърво. Той защитава косата и ногтите от оксидативния стрес, спомагайки косата да изглежда по-млада, по-дълго. Следват цинк, който поддържа нормалното състояние на косата и ногтите. Витамин С, необходим за синтеза на колаген и подпомага здравата структура на скалпа, и комбинация от фолиева киселина и витамин B12, които стимулират клетъчното обновяване и здрав растеж на косата. Hair Beauty е идеален в случай на увредена, без блясък и отслабена коса, поради хранителни дефицити, замърсяване или прекомерна употреба на козметика. За предпазване от ефектите на възрастта върху косата и ногтите, както и при крехки ногти, които се чупят лесно. Високата доза цистин го прави идеален и за чупливи ногти. Какъв е начинът на употреба? Hair Beauty идва в опаковка от 60 таблетки, които са изключително лесни за преглъщане и удобни за включване в ежедневния режим. Приемайте 1-2 таблетки дневно, като това може да става по време на закуска, обяд или вечеря. Продуктът не съдържа глутен и лактоза, което го прави подходящ и за вегани. Principium Hair Beauty не просто подхранва косата, а възстановява нейната природна резистентност и блясък отвътре, така че да изглежда здрава, силна и млада, независимо от възрастта или предизвикателствата на всекидневието. Повече информация и линк към продукта ще намерите отдолу.